Здравейте! Казвам се Росица Чолакова, йога 200 часа онлайн. Днес ще изпълня част от упражненията по практика Кайваля Дама, свързани с тилен лег, като започнем първо с изпяване на Ом 3 пъти за настройка на ума. Заставаме в поза Падмасана или лотос. Като за тези, които са начинаещи и е трудна позата, може да заемат поза Сидхасана или Сукхасана, като използват тухлички, възглавнички или навити кръпи. Започваме с изпънати крака. Свиваме десен крак към корема. След това го поставяме към пода, ходило към вътрешната част на бедрото, изправен корпус и след това ляв крак го извъртаме към коляното на десния крак. Колената трябва да докосват постелката, а ако не докосват постелката, може да бъде поставена тухличка под седалището. Ето по този начин. Заемаме поза и активираме трите банди. Като при поза Падмасана, Мула Банда автоматично се активира. Мула Банда е областта между ануса и влагалището при жените или ануса и скротума при мъжете, така наречената перинеум област, която се намира под сакралната кост. Активацията става като бива пристегната, мускулите биват активирани. В началото ще бъдат активирани и стегнати трите мускула, влагалище, анус. Впоследствие от само себе си с практиката ще започне да се изпълнява по-лесно. След като сме активирали Мула Банда, активираме Удияна. Удияна Банда се намира в областта на слънчевия сплит. Нейната активация, за да сме сигурни, че се е случила, е когато поставим ръка между безименната котрена, безименната кост и палец на последното плаващо ребро. Поемем въздух, издължим корпуса и ще имаме остатък една педя. Горе-долу трябва да се получи промеждутък между разстояние между безименната кост и последното плаващо ребро. Активираме Джаландара Банда, която се намира в областта на шията, под щитовидната жлеза, като насочим брадичка към ключиците. И изпяваме 3 пъти Ом. Практиката продължаваме с асани в тилен лег, като първоначално лягаме успоредно на постелката, пускаме прешлен по прешлен и вземаме поза Шавасана. Наблюдаваме как се чувства нашето тяло.
за да може, след като извършим сета от асани, да направим сравнение с него отново. Ще направим лека загрявка с комплекс Павана Муктасана, като прегръщаме десен крак към гърди, ходило към пода. Отново се връщаме, ляв крак. Плавно пускаме двата крака. Отпускаме. Отново прегръщаме. Отпускаме. Заемаме поза Шакти асана на богинята Шакти, като допираме ходилата едно до друго и отпускаме колене. Коленете са свити към тялото. Задържаме. Отново свиваме коленете, асана и преминаваме в поза лодка или навасана, като задължително гръб изправен, корем стегнат, краката за начинаещи под ъгъл 90 градуса, ръцете на нивото на краката. Задържаме. За напреднали могат да бъдат краката в изправени нагоре, леко може да има чупка, стягаме корем, отново задържаме. Преминаваме в удължена поза, залепен гръб към постелката. Изправяме се, отново може да придържаме леко краката, гърба да е изправен. Стегнат корем. Десен крак нагоре. Приближен към корема. Ляв. Двата крака. Изправен гръб, стегнат корем. Отново. За начинаещи може да бъде изпълнена позата. Издължена, гръб залепен за постелката. Свиваме крака, Павана Муктасана. Отпускаме. Шавасана. Наблюдаваме как се чувстваме. Преминаваме в поза Килен лег с първата по-опростена поза или Арда халасана с свити крака, ги изпъваме към тавана под ъгъл 90 градуса. Прав ъгъл. За начинаещи хора, които им е трудно, може да бъде използван колан. Или да бъде подложена тухличка под седалището. Отново с свити крака, бавно изправяме.
Тази поза е подходяща за хора с високо кръвно налагане, за разлика от следващата поза, която е халасана. Халасана се характеризира, че краката преминават над главата и биват разположени успоредно на постелката, като задължително придържаме кръст. Джаландара банда активирана, стегнати крака, кръст, пръсти, допиращи пода. За напреднали. За начинаещи може да бъде използвана тухличка, като бъдат поставени пръстите и задължително се подкрепя кръста с длань. Задържане. Следващата поза, през която преминаваме, е свещ или сарвангасана. Може да бъде изпълнена облегчена, като бива поставена под седалището. Тухличка, така наречената випарита. Опростена свещ, краката изпънати, точно под безимената кост трябва да бъде поставена, или краката трябва да бъдат изпънати просто диагонално, като се подпира отново таза. Стегната, коремна стена, крака, активирана джаландара. За напреднали, изпълнити крака, подкрепящ гръб. Може ръцете да бъдат заземнени. Съдържане. Може да бъде заземен ляв крак, докоснати пръсти, шпиц, ножичка, десен крак. Заземяваме първо със свити крака, десен, ляв. Преминаваме в поза полумост, светобандасана. Може да бъде облегчена, като бъде поставена тухличка отдолу под дупето, под седалището. Колената отворени на разстояние раменете. Задържаме. Активирана джаландара. Заземяваме седалището, отпускаме крака
И преминаваме в Матсия Асана, поза риба, като облегчения вариант може да бъде използвана тухличка по-надолу към кръста или по-нагоре, като краката могат да бъдат свити, тила поставен на пода, ръцете опиращи в антипода, могат да бъдат изправени краката, задържаме, активираме вагус нерва. Плавно се изправяме, премахваме тухличката, заземяваме гърба, шията, отпускаме се, шавасана. Наблюдаваме има ли промяна. Топло, студено. Завършваме с Павана Муктасана комплекс. Свиваме краката към гърдите, прегръщаме ги. Бавно и плавно се изправяме. Заставаме перпендикулярно на постелката в поза лотос. Може да сложим под седалището навита кърпа, възглавничка. Продължаваме с сет от упражнения, сет от дихателни упражнения. Дихателните упражнения се характеризират, че две от тях са много сходни. Това са Нади Шудхана и Сурия Бедана, като Нади Шудханата се характеризира, че вдишването и издишването е при различни ноздри. Ноздрите се редуват, докато при Сурия Бедана ноздрата за вдишване винаги е дясна, а издишване е лява. За извършване на пранаяма практика отново активираме трите банди и използваме дясна ръка. Притваряме показалец и среден пръст и използваме палец безименен и котре. Палец запушва дясна ноздра, а безимен и котре лява ноздра. Започваме с Нади Шудхана дишане, като съответно вдишваме през дясна ноздра, издишваме през лява, вдишваме през лява и издишваме през дясна ноздра. Хубаво е вдишването да е равно на издишването. Колкото по-бавно и пълноценно е направено, толкова по-добре. Започваме с вдишване от дясна ноздра. Запушваме и издишваме през лява. Вдишваме през лява. Издишваме през дясна. Вдишваме през дясна. Издишваме през лява. Вдишваме през лява. Запушваме, издишваме през дясна.
Суря бедана се извършва по сходен начин, само че вдишването е винаги от дясно и издишването винаги от ляво. Характерно и за двете дихателни практики е, че са подходящи за всички, когато са без задържане. Следващата практика Шиитали е интересна с това, че е единствената практика, през която се вдишва през устата и се издишва през носа. Вдишването през устата става, като оформим тръбичка от езика, бавно и плавно, а издишването през носа бързо. След като сме извършили няколко серии от нашите дихателни практики, може да приключим с изпяване отново на Ом 3 пъти. Това беше частичната практика по Кайваля Дама. Благодаря ви, че бяхте с мен. Росица Чолакова. Намасте!